Здравейте, мили приятели! Днес ще поговорим защо е важно да даваме повече от себе си на другите. Защото това е основен въпрос. Колкото повече оставаме насаме и правим неща, които ни носят вътрешна тишина и наслада, толкова повече се раждат креативни идеи, които ни дават нови възможности за развитие. И хубаво е да си набавяме разнообразие, защото кои са водещите човешки наши нужди? Първата е нуждата от сигурност. Тук обаче, когато прекалено много повтаряме едно и също с месеци, години, тогава се получава зацикляне, едно стопиране, чувство на апатия ни обзема, нежелание за развитие и доста често това се превръща в нежелание за живот. И втората наша основна нужда, това е нуждата от разнообразие. Развитие и прогрес. Когато го правим осъзнато, ние винаги ще имаме какво да дадем на другите. Благодаря ви и до скоро!